аз лично смятам, че България има ясна позиция и крайно време Скопие започна да четат решенията на българския парламент. Мисля, че капалът черши разговори няма смисъл. Господин Бучковски е добронамерен човек. Той е с политически опит, грамотен човек, с добро отношение към България. Не случайно избран за такъв преговарящ, посредник. Но мисля, че властите в Скопие го използват. Просто той е използван, за да се демонстрира добра воля. Самия той има добрата воля, но тези, които го изпращат, нямат добра воля. Така мисля аз. Защото те 3 години и половина не направиха нищо и сега продължават да разчитат, че въпреки решенията на българския парламент, въпреки решенията на българското правителство, може да се постигне компромис, който да бъде компромис от българска страна. А това няма как да се случи. Докато всеки ден отвориш учебника по история в Македония и вътре пише, че ние българите сме фашисти, окупатори, татари и какво ли не, разговор не може да има. Така мисля аз. Докато тези неща не приключат. Аргумента, ама чакайте, ние имаме право да си определяме идентичността, абсолютно несериозен аргумент. Никой не ти дава такова право. Ти имаш право да защитаваш своята идентичност такава каквато е. И тогава, от когато е възникнала. А не крадейки чужда история, да си създаваш фалшива идентичност и да ми казваш, ама не е европейско, да ни отказвате да имаме своя идентичност. Ма вие си я имате. Идентичността, създадена от Коминтерна, от Йосиф Броз Тито, си имате. Защитавайте си, никой не ви посяга на нея. Но цар Самуил е български цар. Той не е воювал срещу България. Както пише във вашите учебници. Ние българите не сме фашисти, окупатори, татаро-монголско племе, защото и все още, въпреки 70-годишните промени в езика, все още говорим помежду си без преводач. Говорим на един език.